Небе, видите слънце, гледате небо. Видите небо, чутите слънце. Послушайте глас, Боен поищите трошко сърце у себе. Преживите нов дан на посебен начин. Дан веселия, радости, уживания и спрощености. Покуши на върхунска храна и жлахне каплице, тър концерта ки вас буста попеляла до звезд. Ин шатлие. 16 юли на Птуским граду с причетком об 16 юли. Артомания. Фестивал Артомания. Many of you know that these are the true heroes of our time.